малко фриволен жест. Шабада-бада, не, няма да ви пеем. Искам да ви съобща за един подслушан разговор. А така, удави го този звер. Тихо бе, бабо, на кръщене сме бе, може ли такова нещо? Вие не бъдете на кръщене. Бъдете до вечера в 8 часа пред телевизорите. По Национална телевизия България 24 ще дадат едно предаване, за което съм ви споменал и друг път. Политка баре.